Втори официален матч тук на това бижу. Втори официален матч и надявам се ви хареса. Стадион и целият корпус и цялото съоръжение. Май няма такъв в Северозапада. Нашия единствен. Да се надяваме, че отборът ще ни тръгне по-добре за следващия сезон. Подсигурили сме средства, подсигурили сме екипи, топки, какво трябва, какво зависи от общината, ние помагаме. Момчетата се трудят добре и така ще продължаваме за напред. Целите по-високо ли ще станат за новия сезон? Да, задължително. Задължително ще гоним по-високи цели, ще гоним горните места, челните места в таблицата и така. Извън дерби, колко труд и колко време ви костваше построяването на тази база? Извън какво? Извън нервите. То ние продължаваме още имаме да дострояваме. Има тук до игрището, имат фирмите си доработят, още от нова година до сега. Постоянно издръжката ни е много голяма на базата, много скъпа, но справяме се за сега, ще видим за напред. Само басейна едно пълне на басейна, то е 700 кубика по 90 стотинки, сметите за поставя въпрос. Химията, която трябва отделно електричеството на стадиона е много над 1000 лева, без да се използват другите неща, това са 2000 лева и охраната на стадиона. Доста голяма сума се получава, но сега се справяме, ще видим. Трябва да поддържаме базата по всеки. Виждате в момента каква е поддръжката и тревните площи и градинчите се цветят. Това е огромен труд, с който помага и администрацията, излизат на полуден, помагат всичките момчета, които са тук, които са и като охрана, които са и като футболисти, домакини и управител на стадиона Миро. Така че се справяме. Чакаме косачката да ни дойде професионална от другата седмица. Валята сме закупили по-малки тримери, с които работиме. И така, полеко поддържаме всичко да не го запуснем. Да останете това бижу и ще каним всички гости, които искат и други отбори и да заповядат да го използваме рационално. Да се използва. С тази база и с периода тук в Чипровци, лятото може да е пълно тук с отбори, които да водят лятна подготовка. Да, това се надявам и сега осъществяваме контакти с всякакви отбори, с хора от спорта и спортни личности, които и водиме да се запознаят с базата, да видят какво бижу имаме, каква спортна база имаме, за да я използваме пълноценно, да я натовариме, да не остане като само един паметник, как по принцип знаем, че стават много неща в България. На много други населени места. И в много други населени места, да. Построява се и на другия ден се бие ключи. Да, не. Ние надяваме се да не правим такива глупости, да си тръгнем рационално, да я използваме. Каквото имаме и млади, за съжаление малко са ни децата и за младежки отбор, но ще се оправи нека си общината да направим и юношески отбор за тренировка. И при мъжете да вземем някакво качествени попълнения и за да можем да сме по-креативни и по-добре в футбол. Спортен град е Чипровци? От време оно сме спортен град, да. Така да се каже, сега вече населението намалява и застарява, както навсякъде в цяла България и особено в планинските, покрай планинските райони. Това е проблем. Имаме доста млади хора, но всичките са в чужбина, в големите градове. И така. Първото електронно табло в Чипровци беше преди 30 години повече. Да, виждате терена, той терена си е най-голяма, сигурно като големина и като площ, сигурно най-големия тук в Северозапада. Имахме си и първото табло, тогава МОК още съществуваше. Имахме и отбори, детско-юношеска школа, аз също съм играл. При юношите по 2-3 отбора имаше конкуренция, влизали сме в В група, по-старите, ония ден имахме матч с ветераните на Чипровци, нашия сегашния отбор и ветераните бяха на 30. Направихме един благотворителен матч, в който се видя, че имаме потенциал, имаме и хора, които да се загрижат, да помагат, които са в чужбина и в по-големите градове. Да се надяваме, че всичко ще върви добре. Пожелавам ти тази база да продължава да се обогатява и лятото тук отбори от тази Б група да идат на подготовка. Да заповядат, ще ги каниме по всякакъв начин, ще гледаме да имаме контакти с тях, защото имаме страхотна природа, имаме страхотни условия за спорт, който иска и който заповяда, и който дойде веднъж, надявам се след това да се очарова и да види за какво и да рече, че при нас нещата върват на добре. Добре, мерси.